Кое е най-неприличното предложение, което си получавала? Те са доста, като си... Което се сещаш? Последното беше от един политик, който ми предложи 10 000 лева да излезна с него. Не знам за излизането, не съм се интересувала. Искаш да кажеш, че теоретично, ако спи с тебе, някой ще ти даде 10 000 лева? Да, това не е първият случай, в който са ми предлагали такава сума. Добре, секса толкова много ли струва 10 000 лева? Смисъл... Не знам, ти си мъж, ти определи. Не знам, аз мисля, че за 100 може също носи да си вземе човек. Си за чичаците, че ми е много интересно. Нямам чичаци в живота си. Така, искат ли да те водят по Дубай, по... Къде се водят? По Бали, така и нали, Индонезия, Америка, Ню Йорк. Ама то задължително ли да отидеш и някой ще чак да те... Не, питам дали искат да те водят. Да, получавала съм такива предложения, но... Какво ти пише, какво ти казват точно? Как се свързва с теб, първо някакъв дядо на 50-60 години? Какво ти казва, за да те заведе до Бали? Масово в интернет пространството. Какво ти казва, какво? Какво иска, как се свързва с тебе? Те директно поставят въпроса. Ще ми лапаш ли, за да те заведа до Бали? Как можеш да говориш такива работи? Дали казват, директно се поставя въпрос? Не мога да се обоснува точно как... Не знам аз точно как да се изразя, но... Директно поставят въпроса точно и ясно. В смисъл, че те са финансово обезпечени и че могат да предложат някакъв по-различен живот. Да, точно така е. Но за мен това не ми е приоритет в живота или така нататък. Не казвам, че не съм имала връзка с по-голям човек от мене. По-голям? 15 години. Сега на колко си? На 25, 26 ще правя тази година. Така че и мисля, че това е напълно нормално, когато има наистина чувства. Мисля, че няма нищо лошо. Беше ли богат? Богат не точно, но само... Заможен? Да. Имала съм също предложения коли да ми подаряват. Имах предложение да се омъжа също от непознат човек. Всичките ли са богати и стари? Богати, да, но стари, примерно между 30 и 40 години. Кой е най-старият човек, който е искал да бъде с тебе? Най-старият е менеджер на една фирма, няма да издавам коя, той е около 60 няколко годишен.